Американският президент Доналд Тръмп е в много добро здраве. Това заяви лекарят на Белия дом Шон Конли след близо 4 часов преглед на 72-годишния държавен глава. Щастлив съм да съобщя, че президентът на Съединените щати е в много добро здраве. Очаквам това да бъде така през цялото му президентско управление, а и след това, каза доктор Конли. Общо 12 специалисти са извършили редовен годишен преглед на Тръмп, като са му били назначени различни рутинни изследвания. Не му е правена анестезия, нито са му давани успокоителни преди малко повече от година тогавашният лекар на Тръмп, Ронни Джаксън, обяви, че президентът е в отлично здраве, но го посъветва да се опита да свали няколко килограма. За сега обаче няма осезаеми резултати от лекарската препоръка. Американският държавен глава е любител на бързото хранене. В момента той яде по-често риба, но си похава и любимите стекове с кетчуп и пържени картофи.